Здравейте хора, аз съм Теди Сан и днес ще си имам клип как тролвам в сървъра на приятел. И сега ще ставам невидим и ще ги тролвам като луд. Така, започваме. Хо-хо-хо. Гледайте сега, дами и господа. Throw the face, bitches. Motherfuckers. Ай, откриха ме. Ау, fuck you. Как ли ще забележа, че съм аз? Видяха ме, ау. И след тая да продължим нататък. Отиваме и да разкриха ме, мама му стара. Вижте, дами и господа. Започваме натам. Уп, аре. Палим джета. Пипиу. Да, продължаваме. И да започвам още глупости да правим. Опа, чакай да не има. Така, нищо не се е ставало. Леле, палим джета. Така, да се махам от тук. Но се хлъсваме. Джелим джето, палим джето. Така, нататък. Сега. Тъпа. Така. Сега съм в този умрели дойщ. Тук ще има и нов шоп. Уау. Така. Да отидем на варп екип. Да не се базикаме, че ще ми има натранка. Така, наспавам. Ебавките на най-големият измутаняк. Гледайте сега. Гледате ли просто, ма? Гледайте сега просто. Сетри. Гледайте, госпожо. Беги, кради желязо. Трофес. Хи-хи-хи-хи, аз съм най-добрият тролер на света. Хо-хо. Така. Буп. Boom. Bam. What you want now? Yo. Аре, what you want now? Се го върнем на място. Сега ще лагне сервере. Късмет. И така тук съм. Направим още лазичи. Сега гледайте просто, гледайте. Сега ще лагни сървъра, беги. Ай, разкрих. Хо-хо-хо. Ай,
lag na сервера. Яй. Вижте какво сътворих, дами и господа. Йо-хо-хо. Хармия. Читая. Да се снемем един трол. Сет 2. Добре. Сега гледайте. Махам от сутка. What the hell? Последен трол и завършим този клип. Да видим сега. Ха-ха-ха. Кой ще... Ева сега. Хиде дойде на пълне. Тъпа ало. Бъ! Аз съм невинен, аз съм невинен. Сега да видим какво ли ще прочете. И вероятно май ще ме баннат от този сервер за тези неща. Последно нещо. Lol, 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 alol, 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 ululululululul. Olo, olo, ups. Lol, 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 lol. Ще се върна след малко. И пак сме тук в играта. И сега гледайте какво ще направя. Лол. Гледайте сега, дами и господа. Сега ще претоваря сървъра. Така че да не може този сървър изобщо да живее. Така да лагне. Смятай и на представа просто. Гледайте сега просто. Оу. Лагна и чак сървъра. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Ха-ха. Да. И това беше от мен най-добрият тролер на света. И така се бамва човек. И добре, чао.